Чудех се дали да говоря върху това видео и реших, че няма да прекалявам. То е една визитка за това ми лято на 2024 и малките моменти, когато се сещам да снимам, когато е долу-горе спокойно, тъй да си напомням, че може и да е спокойно и неспокойните моменти всякак отминават. Важното е да запазваме спокойствие. И така, тук ви разхождам малко из скицника ми. До сега малко е попълван, но от сърце виждаме доста експериментални страници. Това е и новата ми така линия на рисуване поне за скицника. Да пробвам различни неща, различни материали, техники и дори да е грозно, няма никакво значение, дори да няма супер много смисъл, пак няма значение. Важното е да се твори. И така, оставям ви с останалите кадри. Може и да сме се засякли някъде, може и да не сме. И ви благодаря за времето. Надявам се да минава и вашето лято така, както вие искате. Чао от мен! Защото когато си дал живот, ти не можеш да понесеш да бъде убиван пред очите ти този живот.